Темата на Нова. Сани Салич. Възможно ли е само за месеци парализирана балерина да проходи отново и да се върне на сцената? Оказва се, че случаи като нейния вече не е предизвикателство за новата медицина. Медицина, която връща към живота пациенти с тежки увреждания, а изкуственият интелект помага на обездвижени хора да управляват протези само с мисълта си. В битката за дълъг живот се включват и все повече открития на български лекари. Какви пробиви правят те и как преобръщат съдби, разказваме сега. За секунди получи странна болка, много остра, след което се парализираха и двете крачета и се наложи да я носим до болницата. Само за един миг на мен се преобърна живот. Какво ще кажете на тези, които днес или утре ще разберат, че трябва този път? Да погледнат напред. Това са Росица, Селена и Елена. На различна възраст, с различни занимания, но имат нещо общо. Те са оцелели или са излекувани заради постиженията на медицината и българските лекари. Това е така наречения Brain-Computer Interface, което е наистина най-интересното нещо, което се случва сега, може би въобще в науката и в невронауките със сигурност, който да извърши функцията. Тоест, прескача се място на увредата, човек мисли, че иска да си движи крака и машината го задвижва. Мисли, че трябва да се обърне и машината го обръща. Губиме съзнанието, но подсъзнанието остава и след смъртта. Къде? Някъде. В тези полета, които квантовата физика вече ги откри. Не вярваха колегите в Италия, които им представих и ги помолих да дойдат И когато опитаха, като видяха това, казаха, то много е просто. Във времената на квантовата физика и изкуствения интелект, ето това са трима български лекари, които всеки ден се срещат с десетки съдби. На хора, които ще излекуват и спасят, или на други, за които медицината трябва да стори чудо. И тримата продължават нашата вечна битка за дълъг живот. Дълъг живот, който ни обещават и всички вярвания и религии отвъд земното, отвъд тленното. Медицината обаче не обещава, защото няма време за това. Понякога само часове или дни определят дали и как ще живее един човек. Днес е слънчев ден, в който Селена се разхожда в Южния парк. Доскоро обаче не можела да стъпи там, нито на което и да е друго място. Кръвоносна малоформация, която най-вероятно от растежа или е предизвикала кървене, което вече нарушава функциите на гръбначния стълб и предизвиква такива спазми и може да причини и парализа. И ето така, само за секунди преди около половин година, Селена се парализира. Лекарите откриват малформация, която заема над 2/3 от гръбначния мозък на момичето. След кратко обикаляне по болниците, паникьосаните родители попадат на професор Венелин Герганов, български неврохирург, който оперира в едни от най-известните клиники по света, но и тук у нас, в Пирогов. Операцията беше изключително рискова, защото е свързана с това, че се отваря гръбначния стълб. Слага се пластинка напрешлена и това може да направи само човек, който умее. Това е най-важното, да видиш в хирурга, в доктора, който е срещу тебе, че той е с тебе, че той ти помага, че той иска да го направи. Днес Селена отново ходи и дори танцува. Отново мечтае за голямата сцена, защото професор Герганов я е изправил на крака, а тя му обещава по един билет за всеки един от бъдещите си концерти. Ако той има време между десетките прегледи и научната си работа в един от най-престижните медицински неврологични центрове в Хановер. За мен работата в медицината, работата като лекар включва естествено основно заниманието с пациента, заниманието в операционната и да се опитаме да развиеме, да отвориме врати, които не са били отварени до този момент. За да отвори вратите на най-съвременната медицина, професорът работи в най-различни области на неврохирургията, а най-престижните медицински издания признават за успехи при неговите клинични изпитвания, като, например, постоперативното лечение на мозъчни тумори, особено при деца с мозъчни глиоми, при хора с парапарези, т.е. с нарушена двигателна активност, които могат да проходят благодарение на поставения им чип. Направен е експеримент с един болен, предстои това да се направи на още трима, като става въпрос за устройство, което свързва главния и гръбначния мозък, като така позволява на парализиран пациент да ходи
и използва мисловния си контрол. Вече говорим за съхраняване и възстановяване на загубени функции, мозъчни функции и на качество на живота. Големия шанс се очаква да бъде голям скок е въвеждането на изкуствен интелект. Естествено, ползата за болните ще е толкова голяма, че може би не може да си представим колко ще бъде голяма, но морално-етичният проблем. Защото тук говорим наистина за разкодиране за сега на най-простите сигнали и команди, които излизат от мозъка. Но в един момент докъде може да стигне това? Обществото гладува за тези възможности, за това да се лекуват, например, туморите, с които вие работите, които са едни от най-опасните или най-леталните. Да, като прогресът там естествено идва и се очаква да дойде най-вече от развитието на методи за лечение, медикаментозни методи за лечение, разкодирайки биологията на тези тумори, да се създаде адекватно лечение за всеки отделен пациент. В началото ме беше страх, защото някъде не вярвах на краката си, но после се успокоих и вече съм спокойна, че мога всичко, което можех и преди. Като малка много обичах да слушам музика и мама ми пускаше балетна и се чудих каква е тази музика. И оттам почнах мечтите ми за балерина. Мечтите на Селена продължават за разлика от мечтите на Елена. Нейните свършват в един фатален ден, когато тръгва на разходка с 30-годишната си дъщеря и двете си внучки. Само за момент в нейното платно навлиза автомобил, който я удря челно. Елена почти не помни катастрофата, но болката от загубата на дъщеря й не я отпуска и за миг. Травмите бяха големи. Отидах в болницата. Аз не можех да се движа, не можех да вървя. Изпадах в някакви състояния, много вини на свят. Отидах наново в болницата. След като антидепресантите и обезболяващите спрели да помагат, Елена казва, че е намерила друго спасение. Тук при психиатъра-нарколог доктор Чавдар Карабаджаков той използва иновативна терапия при лечение на зависими от наркотици и алкохол, но и при хора в дълбоки депресивни състояния. Очилата не са прозрачни. Те имат светодиоди, които предизвикват трептения. Но тези трептения са строго модулирани също. И минават през клепачите на очите и действат на очите. Така настроен е апарат. Това предизвиква модулирано поле, електрополе, което минава през черепа и затова се нарича транскраниална електростимулация на мозъка. Предизвиква на практика транс. Изследванията на психиатъра показват, че методът успокоява и стимулира производството на допамин, което премахва чувството на празнота, скука, апатия, депресия, помага и за по-добър сън. Айде, бираме, стига тук. Че ти започна да го преживяваш друго. За много кратко време навлязах в това състояние и всъщност то почва да изплува в преживяното. И всъщност това нещо, което аз съм потиснала, то вътре в мен стои, то ти изяжда. И на един от сеансите, в един момент на мен почна да ме боли абсолютно всичко. Точно там, където бяха травмите, ударите, на мен тялото ми почна да реагира. Някакси в душата ти става малко по-леко. Тази терапия поне на мен ми помага. За помощ е помолила преди време и друга болна – Русица. Днес тя идва от Симитли в столичната болница ИСУЛ за пореден преглед след поставена страшна диагноза – рак на гърдата. Какво ще кажете на тези, които днес или утре ще разберат, че тръгват този път? Да благодарят, че имат шанс за лечение, да благодарят, че имат подкрепа на специалисти, да много добри специалисти,
Добрият специалист за русица се оказва доктор Йордан Спиридонов. Той от близо 30 години диагностицира рак на гърдата. Има и свои научни открития в тази сфера на медицината, например нов метод за вземане на проба при биопсия, който гарантира диагностиката и при най-малките тумори, които са трудно откриваеми. Решението го намерих в къщи, опитвайки върху различни обекти, моркови, картофи и накрая върху парче месо, при което разбрах, че ако въртя иглата по-рязко, под вакуум, вземам къщи направо от тъкан. За световен мащаб 30% от биопсиите се налагат да бъдат повтаряни. От тогава аз нямам нито една повторена. Добре, но ако се върнем към 95-та, тогава как се преглеждаше една жена и как се преглежда сега? Което гарантира нейното качество на живота и спасяването на живота й. Ако си спомня, Ани, първия ехограф, който гледах, той беше почти сега като гледани на Боб. Извинявам се. В момента нашите съвременните ехографи имаме възможност да виждаме 10-та, дори 100 от милиметъра. Въпреки това, при голяма част от пациентките, спецификата на гърдата не позволява да се види добре повече от 30% от тъканта. Затова доктор Спиридонов разработва специални подложки, с които образните изследвания показват 100% от рисковите зони. Повдигам въпроса за това, че ние облъчваме един пациент, а не получаваме 100% от информацията, което е нарушение принципите на Алара. Уведомил съм за това Европейската комисия за радиационна защита. Ще представим нашите дози и ще представим нашия опит, за да могат всички да почват да го ползват, но това е медицина и въвеждането на новости минава през изпитание. И докато доктор Спиридонов очаква становището на официалните европейски институции, за да продължи да лекува иновативно и да предостави своите разработки на другите лекари, то в Бургас продължава битката на доктор Карабаджаков с психическите болести на съвременното общество, но по един различен начин. Той вярва, че медицината трябва да дава шанс и да изследва ефектите от вещества, които все още не са добре проучени, но могат да се окажат ключ към овладяването на безнадежни състояния. По-скоро успявам, което ме мотивира да работя. Един от моите хероинозависими пациенти, 5 години абсолютно чист, създаде семейство. При него приложих най-тежката категория лечение на такива ситуации. Тя също е много спорна и много иновативна методика. Става дума за вещество, което може да предизвика силни и дълготрайни халюцинации. В момента то е забранено от закона в някои страни като САЩ, Швейцария, Швеция и Белгия. В други, като Великобритания, притежанието му за лична употреба е законно, но не и продажбата и предписването му на други хора. Препаратът се извлича от африканско растение. И там ги използват шаманите за такива обреди, просветителски обреди. Просветителски обреди в племената. И те изпадат в такъв транс. И като се събудят вече, те са преминали наново през всичките си психотравми. Жестоките картини, изпълнени с насилие и смърт, изчезвали след транса, предизвикан от корена на това растение. Изследвания на американски учени доказват положителното действие върху военни ветерани с посттравматичен синдром, заради който те изпитват постоянна тревожност, страхова невроза, а някои са се опитвали дори да се самоубият. И днес проучванията на милиони медикаменти и на нови терапевтични методи не спират, защото има още толкова много да се направи в битката за човешкото здраве. А всяка година се награждават най-добрите учени от Кралския Каролински медицински институт, като например Каталин Карико и Дрю Уайсман, които спечелиха Нобеловата награда за физиология или медицина за откритията им, свързани с модификации на нуклеотидни бази. Именно те позволиха разработването на ИРНК ваксини срещу COVID-19 по време на пандемията, дава основа за търсенето на нови средства за борба с някои видове рак. С или без международно признание, но с признателността на хилядите спасени пациенти. Битката с болестта и смъртта продължават и българските лекари. Спомням си как след операцията професор Георганов идваше всеки път в стаята с усмивка и винаги беше щастлив. Щастлив от какво? Щастлив, че ме вижда, че се подобрявам. Представям си, че ще съм, може би, втората Мая Плисецкая. Всеки път аз се опитвам да ставам по-добра и по-добра.